Време е да видим първия кандидат тази вечер или по-точно следващите 7 участника. Представяме ви Gypsy Band от Видин! Здравейте, момчета. Седем. А може седем. Колкото са толкова. От Видин ли сте? Половината от Видин и половината от село Гъмзово. От село Гъмзово? Да, Видин. От където е Гъмзата? Да. Да. Браво, много добре. И вие сега сте дошли да ме се опитате да ме развеселите с музика, предполагам. Да. Да, едва ли ще изрецитирате нещо. Добре, нека да видим тогава какъв е този номер. Ти ли си шефа на оркестъра? Да. 500 лева, как се казваш? Николай. Николай, здравей, Николай, страхотно свирите. Ще ги рискувате ли да участвате нататък? Мисля, не. Браво, браво. Как браво, имате ли втори номер? По принцип не сме се подготвили за втори номер. Дойдохте да вземете 500 лева и да тръгвате. Не бе, ако имате, нямате ли още някой парче? Рискувай, имате. По принцип... По принцип имате, сигурно. Николай, имате ли друго парче? По принцип, имаме, ама... Имате, ама какво? Не смеят да рискуват въпчета. Пробай, бе, може да стане. Кво ще кажете, пичове? Не знам. Ще ги питам един по един. Ти за да рискувате ли сте или не? Не. А ти? Не. И ти не.
А ти? И ти не. А ти? Не. А ти? Не. Няма ли смел чак, бе? Я кажи ти първи тромпет, кажи да. Дай да опитаме, бе. Може па да стане. Аз знаеш как лесно ще се разсмея, знаеш как ми харесва. По принцип ти има срещу двама. Не е добре. Мисля, е, кой ти ли управляваш? Е, не само ти ли аз... си шефа? По принцип, да, аз и първият тропет. Ето вие, двама сте да, пък те са не, значи вашите гласове тежат повече от техните. Рискувай, Ники. Рискувай, ще избухна в непреодолим смях, сериозно ти казвам. В жесток кикот, искам да отидете на финала, сериозно, дай да го направим и втория номер. Сърцето ти ще... От коя страна е? От тая. От лявата. Абе, теб ще избухне сърцето, бе. Забийте още едно парче. Съгласна ли сте, момчета? Виж, лесно ги убедих. Дай да видим, бе. Я да видим второ парче. Гумзата. Гумзата. Слабо ми звучите кукубенд сега. Нещо ви чувам като някакви мишчици, които свирят. Нещо слабичко ми звучите, бе, Евгений. Защо така, бе? Тия момчета без микрофони тук щяха да ме издънат. Така е, така е. Голема работа си! Много хубава динамика имаха. Страхотно. Виж, обаче, може да разсмееш човек не само с смяха и с радост. Като това е, защото създават радост. Настроение. Да. Ако уважаемите да, зрители са настроение. Състояние... Много интересни кавари в началото да, особено. Да слушат, да. Много забавно беше. И след това беше едно наше парче, което съм автор и гъмзата, мисля, да, че. Йорданов ден. А преди което... това имаше и княз Игор. Да. И княз Игор имаше. Още бяха направили една сериозна китка от класически произведения. Това са сериозни хора, музиканти. Така, не, че има и предвид, че те свират, понеже ние сме музиканти, свират около мелодията много често и това я прави още по-забавна. Но имаше всичко тука... от класика до съвременни произведения. Да, тук не става дума за нещо смешно, а става дума за нещо забавно, което те кара да се усмихваш. А не... По-скоро атракцион. Атракцион, да. И заслужават да отидат на финала, където да има, разбира се, различни...